Какво готви? На бат Цанко бърканиците. Събрано от ходилника. Кой каквото има. Останало 3-4 вида месо, чушчици, лучец, чесънче, джинджифилче, слагаме подправки разни, черпипер, чеснок, така, джагара, джугара, лук, яйчеца и сирени. Ей сега ги добавяме и стават да си иде и манджа. Без олио. Да пържим, нали, чушчиците и други работи. За закуска трябва да закусва нещо. Ще умрем от глад. Така. Яйцата ги изчупихме вече. И бъркаме. Знаете как стават нещата. Бъркаме до получаване на една хубава хомогенна смес. Сега ще добавим сиренцето. Така. Готово и сиренцето сложихме. Черешката на тортата. Значи посрещат с кисело зеле по-български. Ще посрещат с бърканица по-севлиевски. Да. Ефтино, бързо. 10 минутки. Джага. Пак да повторим подправки. Лук, чесън, джинджифил, червен пипер, черпипер, чесън на прах малко лютин, солчица. Запържваме ги. После запържваме 5 вида мръвки. Тони вилоканка, петрохан, суджучец и сланинка. Така, след това добавяме яйцата, 5 броя черупките. И след това слагаме 200 грама сирени. Сирени. Значи има и други видови сирени слагаме, ама този път нямаме. Каквото има. Айде, приятна закуска.